нямам пари да си купя. Пак заповядай. Как се чувстваш? По-добре. Защо си го принтирала само веднъж? О, моля те, не ме карай да се смея. Залепи го някъде до магазина на София, така или иначе до обяд всички ще минат оттам и ще го видят. Не е ли странно да залепвам постер? Ще си помисля, че е умрял. Глупости. Не можа ли да намериш някоя снимка на Георги, където е по-облечен? Благодаря, че си до мен. О, не остига си ме благодарила. Купи ли ми диск? Да, но ти не ми каза точно какъв искаш. Лейди Гага? Знаваш ме. Разбира се. Имаш ли лепило? Лепило? О, забравих, че ще ми трябва. Ето, и не ми благодари. Отивам да слушам Джоан. Какво пише? Мисинг. За приятеля ми. От един ден ми се е прибирал и се притесних. А защо не пише на български? Хубав въпрос. Ела е виновна. Това момиче мисли май само на английски, не на български. Уау! След като не знаеш какво пише, знаеш ли какво пише на тениската ти? Не, мама ме кара да я нося. Давай, София. Ще искам бира и чипс. Чуйте за Георги. Много тъжна новина. Знам. Опитвам се да не мисля и да вярвам, че всичко ще бъде наред. Хората приказват. Колко тъжно съм. Отскоро сте заедно. Оф, и какво от това? Ние сме сгодени, скоро ще се женим. Как така сгодени? Тук никой не знае. Това беше целта. Сигурен съм, че Георги е добре. И ще се появи. Може ли бирата и чипса? А обади ли се в полицията? Все още не съм. Няма нужда да го правиш. Гена се обади преди малко и ми каза, че с Мара са отишли до полицията и са съобщили за Гошо. Да, може ли бирата и чипса? Лева, моля. Боже, колко скъпо. Няма да намериш по-евтина бира и чипс тук. Ако отидеш в магазина на Анито, ще ти се обидя. Тя ги дава по-скъпо от мен. Все пак сме и комшиния. Оф, ще взема само чипса. Какво става, Хорхенце? Нищо, Иване. Отивам да си взема нещо за хапване. Ти какво правиш? Мина, чакаме ние Вери да ме вземат заплащи малко, обаче нещо се бавят и почват да ме нервят. Ти чу ли за Георги? Да, чух. И Госип Гъро. Аз отивам да си взема нещо за хапване. Чао, Иване. Къде отиваше? Е, гледай как бега. Измекяр. You can go to hell. I don't even care. Нещастник. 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 You can go to hell. I don't even care. В деня, в който те видя, пропускаш.
си това е моя шанс, my prince charming. Докара ми anxiety attack, този най-обикновен селяк. Прелесте, но и лъжецови, let me give you the tea. Щастник, щастник, щастник. You can go to hell, I don't even care. Щастник, щастник, щастник. You can go to hell, I don't even care. Matarte, no me mires así, te mato ahora mismo, ¿lo entiendes? Adiós. Ния. Иване. Ния, Ния. Иване, Иване. Прибирам се вкъщи. Разбрах за Георги, следно ми писа. Защо най-добрите хора случват най-лошите неща? Не знам какво да кажа. Притеснена ли си? Цяла в треперя. Как ще изхвърлиш каната изцапа на цялата скръп? Няма време да помисля. Просто исках да се отърва от нея. Отивай да я търсиш бързо и боклука. Трябва да я заровим дълбоко там, където е Георги. Да не искаш да го разравяме. Би да заровим каната плътно до главата ми. Внимавай да не я заровя в твоя двор. Дори не знаеш какво да правиш с лопатата. Та така и не ми каза защо прасна Георги по главата. Защото ми разказа един расистски виц. Нещастник. Много съжалявам. И аз. Прибирам се да гледам нещо тъжно. Като Титаник. Аз имах уговорка да ходим на плаж, но пропадна. Ако искаш, мога да гледам филма с тебе. Наистина ли би го направила заради мен? Да, естествено. Колко си мила. Какво си говорихте с Хорхе? Нищо не си говорихме с този смешник. Базиках го само. Защо? Не го ли виждаш какъв е смешник? Купил си да еде, седнал на чешмата, отворил да чете това списание Spider-Man и си сложил тези купови слушалки на ушите. Сигурно слуша някаква мазна циганска музика, тъпото циганче. Приядоха ми се ягоди. Иване, ще ми набереш ли? Добре, къде са? Ей, там. Това не са ли ягоди, ма? Отиди да набереш, аз ще донеса една купа. Добре. Къде тук има ягоди? Иване? За какво е тази лопата? Ще ги копаме ли тези ягоди? Thank you.
направих чай и чета. Да, но ми трябваше и то веднага. Да нося ли лопата? Няма да се наложи. Нали знаеш, че има? Побързай. Направи ми ягодов чай. И ще трябва да ми купиш новия албум на капкейк. Какво е капкейк? По-добре да разбереш, ако искаш да ти помогна. Ще ти купя албум на капкейк и то веднага. Хайде ла да заровим този шибан расист. И само да ти кажа, че знам какво да правя с лопатата. Вече използвах, макар и за нещо друго. Знам какво да правя с нея. Отворил едно списание Спайдермен и чакай, какво е това едно? Не, са пути. Не знаме да не заравя в твоя двор. Какво беше, не забравя? Постепенно, ти ще буташ, значи. Постепенно. Ино две. Ино две. Много ми стана смешно, като видях това искрен тук. Чего? Лукум Ма ти така си застанал като препариран. Трябва и ти да се движиш. Ами ти сидиш така и тя само съм бива. Здравей, как си? Добре, там така бях на разходка. И аз така, много е топло днеска времето, бях с едни приятели. Ага. Говорихме си за рок албуми. Много е жега. Да. Какво да си купим? Ами, хайде да си вземем на любимия чай на Любо Киров. Ягодов чай, че много ми се пие. Какъв чай? Сега е лято. Хайде да си вземем по един ягодов сладолед. Не е лошо като идея, то ме е ягод супер!